И имам нещо за теб, което ще ти хареса. За да не ти губя времето, ще ям докато си говорим. Нещо против? Нямаш нищо против. Знаете ли какво е нужно, за да продавате? Не съм сигурна как да го кажа и ще е супер мило, ако не ме биете. Топки! Яки топки! Аз дойдох тук да стана актриса. Защото това е върхът! Мечтата! Сванах иронията. Аз какво общо имам с това? Аз ще ти взема всичко! Всичко, което баща ти е приписал на твое име, за да избегне данъците, то ще бъде мое! Разбра ли? Да. Окей, да. Айде още един. Защо не разбирам, но... Щом не можеш да носиш тук скалпове, си алто ти град. Знаеш ли откъде идва моят гняв? От хора, които постоянно искат нещо от теб и след това те мразят без причина. Освен хонорара ще ми плащаш хотела, секретарка, детектив и психоаналитик, ако се наложи. Това не означава, че ще го направя в истинския живот, това е фантазия! Мисля, че моят живот мога да ми живеят по-добре. Не могат, не могат. Не могат по-добре да ми живеят този живот. Виж? Айде още един. Френчи, какво ще кажеш, ако разбереш, че имаш много умен мъж? Ще кажа, че съм се омъжила за още някого. Смутанячки! Аз исках това, което и ти искаш, да бъдем заедно. Което означава какво? Което означава, че не си търся компания. Тогава трябваше да кажеш щастлива омъжна. Това е най-глупав израз на света. Влюбих се, като че си нямала избор. Мислите ли, че не го знам? Да видим. Този модел се предпочита от разкрепостени жени с добри възможности. Картата ви е блокирана. Как така е блокирана? Не може да платите брой. Да разкажеш мечок. Малко ми убива желанието. Ще го заместим с музика. Имам всичко. Чалга, поп, хип-хоп, графа, космическа музика. Какво да ти пусна?